Кой си ти? Какво обичаш? Какво мразиш? От какво те е страх? За какво мечтаеш? 3 години живея при нея. Кучета разхождам, пазарувам. Много ме кефиш. Ремонти направих сам. Как ме нарече? Ела бе, петал. 10 секунди е пенема. И тази се ми дига найем. Коса. Окей. Емо, това е Сиви. Няма ще слиза. Скивали, бе! Скивали, бабуляк! Тук ще умре, бе! Човек! Имай си отвор. И сега какво? Ай, стой! Аз не съм така по принцип, ама... Вчера малко се напих и... На бабата фърчува. Какво мразиш? Алкохола. Дафинов лист. You must go. Мрази хората. Go. Но той не е българин, бася. Какъв е то? Турско хипарче. Ари, влегле. Ти знаеш езици? Кажи му на господин Хорст, че ние сме си вкъщи и ще си стоим вкъщи колко ни е кеф. Какво те е страх? Ти ще порасне. Аз на брат ми този град ще му го избия с търнокопа от главата. Аре, помагаме, софиянец! Кажеш, утре си тръгвам. Къде? Feel I'm in love with you. Let's do what lovers do.